Здравейте, хора! Аз съм тук Денис, приятеля на Виктор. Виктор, говори. И сега ще играем Гроу Кастъл, по-точно Денис. Аз ще играя Гроу Кастъл. Сега почвам. Аз съм много по-добър от Виктор, но все пак и той си е добър. Сега имаме два подаръка тук. Ще ги вземеме. Аз вече съм до 6-ти замък на моята игра. Само да знаете. И той още на първи нищо. И сега ще играем. Какво да правим друго? Нали, Виктор? Да, и да почна да играя малко тук, да се разведра. Защо нямаш два героя, бе? Отпред. Виж тук и тук. Айде малко светкавица да поядете малко такова. Малко такова, малко такова, малко такова, малко такова. Защо? Откъде трябва да се вземе? Сега Виктор се опитва да направи мой канал, ама нещо... Няма такова, Влог няма. То не се търси в YouTube, там където се снимат клипчета, а се търси в настройки. Трябва да пиша моя канал. И защото Виктор ме разсейваше, умрях. Шегувам се просто. С него си герой съм слаб.